2000-та година се занимаваме основно с лозарство, като наследихме стари лозови насаждения. 25 декара е десертния сорт, винените са 150. Общо около 200 декара гледаме. В 2008 година започнахме с европроекции. Насадихме първите винени сортове Савиньон Блан, Шардоне, Пино Нуар, Каберне Франк. Участвахме в няколко европроекта 2008, 2011, 2013 и 2017 година насадихме десертни сортове грозде, Афродита безсеменна, Палиери, Виктория и Булгар, традиционния сорт Булгар, който основно е гледан тук в този регион от годините назад. 2017 е засадено, 2020 вече влезна в плододаване, 2021, 2022, 2023 вече си е в активно плододаване масива.